аз съм прогеймър Денис Олма. И вие сте в моят канал в днешното видео. Продължаваме с 7 епизод на Майнкрафт. И си имам обяснение защо няма звук. Майнкрафта ми се прецака и нямам звук. Просто когато снимам по някакъв път нямам звук. И то също го удара чрез цокол. Бягай по-добре. Но ще сложа някаква музичка за байграунд, споко. И сега отиваме към мината. Това е към мината. Къде си първи, бе? Аз съм първи път. Ето. Какво, бе? Какво? Що не мога да мина, бе? Това е за тъпи, бе, ей! Чакай. Айде, къде, бе? Надолу. Ау! Не, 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 имам 64 и 6. Ходи надолу, сипи надолу. Аз ще направя дама кирка. Стига, бе! Нека, нека, не, беби! Правя се дама кирка. Ай, надолу. О, напълни сърце! Аре, напред си ти, имаш дама. Имаш дама, напред си дама кирка. Имаш ли дърво? Ама, ще дам, епс. Дай ми го! Няма ти го дам цялото. Имам малко. А ти ми дам цялото дърво, бе, ей! Ма това е малко! А това е моето, бе, ей! Два стака ти дадох! Нямам два стака, това е! Аз дадох два стака, направих 50 торча. Не, също 64 и 7. Ма това. Как ми дадох краката, маля да помисля. Да тази, бе! Да бе! Ой, по-прави, бе, брат! Глей, бе! Аз ще ги мятам едно по едно. Това от мене! Готово! Чао! Не знам, че имам брат, бе! Е, мене, аз пак си бягам. Аз пащам, бе, тапе някъде. Имам 30 камък, бъде спокоен. 30 камък! А, не! Няма успея, ма да мини! Къде? Али, ма! Къде живе? А! Къде живе? Фак! А! То си това! Няма, пани! Да! А, фак! Трап от мене! Лапиш! Няма фаниса. Далеко. Аз ще експлорвам. Къде си? Долу! Как ми ще телепортна, ей? Да! А! Крипър! Е, брат, аз... О! Лапиш! Thank you. То лопис още не трябва, макар е. Трябва. Ма нямаме чантик, ма. Ще направим, ма! Бата още един крипър! What the fuck? Дъбъл! Аз тук си не взимам лопиш. Аз ще се обградя от торча, камчи. Не, гради се, гради се от кабъл съм лосик, си да си кричко. Аранче. Аз стоях на някакво ново място. Аз какво съм Нямаш храна, бе. Ни. Не. Добре, хора, ще направим първия пшеницин. Портни са. Не се свърнете, моля. Това са. За всеки случай сме ги включили. Да не садваме. А, то се за мене! Ей! Ооо! Е, фак ю. Чао, пръв водичката тук.
А, храна, че за храна дойде, верно? Пам-пам-пам-пам. О! Тук е легендарка. Леко. Жив и здрав, бъди спокоен. Ма той е мене, ама. О, спирам. Ще е мене дома 100%. Събираме дърба, ама още не спирам. Айде, ма. Добре, ще не мога да спирам тази вода, бе. Ох, не, не, ох, няй. Абе. Абе, ей. Аз си имаме года, е! Не стига си още пада в лава! Браво, аз взех две. Две. Нещо. И там с мута на вода! После не знам как ще се върна. Да, по-още да. Не си пазя координатите за къщата. Пада, гори в лава. Гори в лава. The floor is lava! Да гориш кофа. Водичка? Ту-ту-ту. The floor is lava! Ту-ту-ту. Какво има? Нищо. Само малко ядам, който ще го взема. Аз съм циганин явно и ще го... Какво ти е да вразиш? Нищо. Аз се така. За спешни случаи. Ма то нали ако умре, аз го имам целия еран. То ще си умра с целия еран, така че... Ще садна много. Това ще бъде песента за бекграунда. Не, няма. Това ще е песента за таймлапсите. За бегана да ще бъде друга. Ще избера някоя, ще бъде. Аз спра звукът не, дори да говорим, не аз се чувам. Ще го изтриеш. Кой ще трия аз, бе? Звукът? Звукът не се трия, звукът се намалява. Окей, ние сме на 12-то ниво. А се е нормално да ходим на купан за диаманти. Е от тука. Е така. Аз имам доста. Виж, виж, виж как е пътя, виж. Гледай. Погледни как го прави. Да, да. Така че няма. Хора, дали ще намерим някакви дома? Ами голяма възможността си. От някакви такива. Ще излезе сега. Ма че, що не слагаме точове, бе? Чакай. Защото ми светиш за това. Аз не мога, аз сега си имам пълен инвентар вече. Аз си сложих чест.
още не мога да намерим смотани диаманти. Те диаманти са ряда кръсужда. Е, така е, ама 11 или 8 мера са има. Аз чупя втора кирка. Аз колко време спам. Уреди назад. Аз няма това да скачи тема. Направя диамата да бъде като скачи. Аз имам прекъм на диамата. Знаеш ли какво да се разрежават диамантите на телефон? Не. Които диамантите са в малюрите на летара, петите на първата ти ръка. Махаме хара, са купаме за диаманти. И диаманта трябва да купаме два. И после на втория да държиш и се разрушава. Окей. Влизаме тук. Чакай. Не. Ще кривиме. И сушим. Добре, аз взема рамото. Чаши с права. Как тя лавата не може да се спре, ако... Това не може да се спре. Ма за какво закриш? Не знаеш, че дома да има диаманти. Чакай, къде е Борка? Намерих нещо, което ще трябва. Да. Бахта пака както го вземат. Аз пак съм се сара, не мога ще лично. За какво го закриваме? Ние продължаваме да копаме. Ще видиш. Продължаваме си пътя от тук. Не също все така продължаваме. Чакай. Ма не го закрият, трябва да знам, че имам минал отгоре. Прониквам фор... А, не, това не е минута, това е... Не знам това. Не, тук ще дължа... Аз съм защитник, тук мога да ми... Това ще го затворя, защото ще избухне. Ей, така. Хора, то се вел, това е доста хубаво. Купай си през твоята дупата, аз ще правим така. Аз бях гледала, но край. Къде се? Ем са панеш на оградъл. Добре, чекай ми по-моя. Ето много дяма, че са бедро. Да. Има някакво такъв
деца под бедрок, което е малко жалко, защото така се генерира урона просто. Бедрок е на нас, защото да. При може с дама да се чупя на вечер. Бедрок? Да. Бедрок? Да, и може да падаш в войда. Къде имаш бедрок? Не, не бедрок е ресъл. Аз го зарязвам, бе. Отново редстоун. Аз ще изкупаем тук целия уърлд. Да, ще направим тунели направо. Голода този път се за мен е по-съ. Да. Не че е за мен, ама аз го взем. Аз чуках далече, за не мога да ги имам. Чуках като съм отблизо и се съмим с главата. И какво не реши ги виждаш като се върнеш по толкова? Да. Не излиза нещо. Тунелът ни е огромен. Аз вече не мога да взем такъв кабълстон. О, пища? О, пища? Вече не мога да взем кабълстон. Не! Има крипър! Добре, освети тук, чакай, аз ще освета. Окей, спална с мобо, да. Мале! Убивай ги! Фак, малко зомби! Ще ме бият! Фак, малко зомби! Малко зомби, защо мене, бе? Сви го, бе, ей! Чига, бе! Много ми okay. Да, аз много са бързо. О, жене. Браво, се тиде. Бати, сега се кажи, има лесо, мина. Тъпо, че не можем на скелците да им вземе стрелите. Не можем? Не можем! Може да имаме стрелян от скелети? Да. Това супер топ. Чакай, не почвай. Давай, добре. Защото тук трябваше да скетим. Това скоро си направим и лъкове. О, крипърч. Не, да ме гръмне. Няма гръмне. Чакай! Не, тихи. Чакай, бе, Борка, споко, бе. И още ли зомбита, бе? Не го би и не спами! Фак! Напиши тъпа прати. Борка, ще ме тегнит левела! Взимай! Борка, ще ме тегнеш от левела! Си бил на малко. Ед, бахте скелета. Това се дам. Не че аз 7-0, съм 16 паржора. Къде си? Борка! Окей, колко за защита става? Ще сложи тук. Там
Пак ли бе? Да. Е, аз пак не го виждам. Яс, чай, чай. Това е бък, това е бък, това е бък. F3 плюс 2. Не, F3 плюс А. Не. What? Що се не бъде на спаунера? Чакай, what the fuck? Това е пак пик спаунер. Майната му бе. Брат си ми, то... Кво? Има чест сигурно. Не, да, не. Това е чест. Той и другата трябва има чест. Брат, много буква. Вземи тоя камък, защото ще ми трябва за нещо. Да. Аз си го пазвам, не. Кво? Кво? Ми има смисъл да свършваме с епизода. А не свършваме, няма смисъл вече. Добре, поне да се върши да пишете. Добре, бе. Това са намали едно от тези мафите. Кво? Намали едно от тези мафите. Кой? Този, който е правил. Да, бе, това е седмия епизод. А да се връщаме. Сега колко връщаме... Ох, пак скелет. Не да. А, еее! Оба. Така ще правим? Лесно. А за направим там ли ще бъде? Не. За кой ме там може, брат? Един епизод без... такъв огромен едит. Тот торс го махам за кац. Ехе, те ми налитаха 1 милион да. Чакай с правдата. Трябва да се кача много нагоре. И тия зомбите направо ме следват. Аз се връщам. Не мога да те спаси, защото не гонят зомбите. Сега не помня откъде дойдохме. Не по правилам не е било на тук, дори тук не сме го изпълнали. Ще гледаш! Кой бе? Какво ще гледаш? Та аз сме го осветили място, където... Окей, не на там ядно. И то е... 1 милион скелети, окей. Аз не съм... Знаеш, че ме блъска, бе! Тук има голд, значи не сме били тук. Окей, не. Къде си, бе? Къде падна, бе? Но там ли сме? Да. Чай, къде си? Да, тук, да, близо сме, има хина там ли сме. Значи е това... Къде си? Брат, умирам! Ма не искам, аз съм под тебе! Гриза на зомби! И падам в... А, не. Окей. Къде си? Да,
нали? Там, а, виждате, ние има. Да. Виждам. Стоя на място, не знам. Коса. Май трябваше да си направим някакви табелки, но... Окей. Не, не смея. Окей, не смея на тук. Чакай, бе. Ако не го намерим след малко... А! Мисля, че знам къде сме. А, да. Ще виждам експия нещо. Ма чай, ние се връщаме, бе. Ла, ла. Знам къде сме. Майде. Да, мисля, че знам къде сме. Абе, аз не знам. Как ще си обикаля, докато мене ме пъти? Добре, разбрах. Не, на сърца съм. Добре, това губи колифи 150 пъти. Добре, но към лавата не сме със сигурност. Не. Това не е яд. И добре, хора, поне не мога да се намерим хома. Ще скипна, докато го намерим. Okay, touch me. Ay, chao. Tell me pretty lies. Look me in the face. Tell me that you love me.